13 април 1989 година. За скорошните природни бедствия и земетресението тук. Аз предупреждавах неведнъж, давал съм ви и дати, но вие не спазихте определени условия, а от друга страна пък събирането ви по мое нареждане предизвика рекоширане на кармичните енергии и се засегна друг народ, виновен спрямо българския. Като се издавиха, си платиха. Няма да мислиш сега, че става дума за подводницата, ами по онова време, дето се откъсна ледения блок с рибарите и рибарчетата. Като дойде сега земетресението над Япония и предна Европа, ще си платят за всички лъжи, за всички кланници и преуморявания на хората от работа. Вие казвате, ама няма ли Господ да ни предупреди? Аз пък ви казвам, по-хубаво нещо от едно земетресение няма. Като пооредеете, ще ми се научите как се слагат етажи един върху друг. А ония, които сега в Армения си заминаха, изкупиха старотракийска карма, с което положиха основата за освобождението на сегашните тракийци и славяни, на европейските и азиатски народи под робство. Лее се кръв, вярно е, и още ще се лее. И вулкани наистина ще има, и всякакви големи бедствия и катастрофи, понеже заминава си вече старият свят. Новият континент се подава, затова ви препоръчвам, които сте в София, особено в центъра, и които сте в големите столици, продайте или заменете си имотите безотлагателно и разчитайте на абсолютния. Ако трябва да си дойдете, добре дошли. Ако трябва да останете, добре останали. С тия методи и понятия се свърши. Слънцето и земята ще се разиграят като млада невеста и жених на хорото. Ама от кога ви го казвам, че няма да мине края на този век без още една пертурбация, пък после правете каквото щете. В той време ще измрат още милиони от новите болести и от промените в климата и времето. Яш месо, пуши, пий, приказвай глупости, гробът ти е готов. Ще останете по-малко, но за сметка на това ще почнете отново. Протакате с усиянията, беседите и делото, но все пак съм много доволен от двама работника. На тях се дължи сега разведряването. А и работницата с развито тяло на пламъка намирам за превъзходна. Ако че държи пръчка понякога и подкарва хората като патки към реката, към новото учение. Вие пък да не би да си нямате кусори. Прекрасният брат, на който сега се крепи словото, изпада в не пей ми се, не смей ми се, а сестрата от храма на страданията зле е разбрала науката за карма, ако си мисли, че трябва да я изплаща на място в къщи. Сега тръбата си мисли, и то с право, че се деформира неудържимо. Оплешивяването на мъжете се дължи на самодейност, а не на оная енергия, която трябва да отива там, където трябва, преизобилно, а вместо навън остава в кръвта и поразява корените на космите. Жените имат кръвотечение, затова се пречистват и косите са им на мястото. Вие какво си мислите? Има цели планети с плешиви мъже и жени, понеже там нямат кръвотечение и не са ревниви, а пък формата на главата им е прекрасна и нямат остатъци от животинското царство. Както вие възприемате горилите, така те възприемат вас и с най-хубавите ви прически. Така че има една безкостменост, която се дължи на светийство и гениалност, а не на ръкоблудство или самодейност. Мъжът, братът, творецът трябва да изразходва природната си енергия, както Бог е наредил нещата, а духовната да я приложи за учене. И двете неща трябва да върват паралелно, с изключителна интензивност и свобода. А сега какво става? Като няма излъз, мъжката енергия се върне и изгори космите на главата. Тая работа, ръкоблудството, не решава въпроса, понеже човек има нужда от обмяна на енергия с другия полюс, а не вампирите да му внушават желания и полови видения, да се насищат самите те
при тия самотни вулкани от мъжка енергия. Ама и жените го правили. Не, това е много по-рядко при жените, понеже те повече го правят с мисълта си, като си мислят какво ще стане с къщата им или с мъжа им, то е все едно. Вампирите не се интересуват дали ще се хвърли семе на бунището или ще се пропукват милиони капиляри от ревности и материални безпокойства. Важното е, че изтича прана. С народите в бъдеще ще настъпят промени в морала и религията и тогава няма да се помята толкова много. Помятане има и мъжко, не само женско. Аз съм ви казвал, че сливането на мъжа и жената физически няма всякога за цел физическо раждане. Ако не се получи естествено природно зачеване, получава се вселяване, повикване на същества от невидимия свят, от далечни светове на всемира, които остават в земната атмосфера около вас. Те са ваши приятели, помагачи и пътешественици. Силата на сливането е тъкмо оня магнит, уния координати, които привличат духове за вселяване, не само за въплатяване чрез физическо раждане. Само че това става само между вегетарианци, въздържатели, сестри и братя с високи идеал и пламенно сърце, приели да бъдат ученици, а не семейни робове или кочове, тръгнали през просото. Аз съм много точен и ясен. Още в първите беседи ви казах, че тая енергия не може да се прехосва. Казвал съм ви, че тя се дава предимно за раждане на деца и че майката е винаги светица, но това не значи да се пазите от този контакт, така че да се сбръчкате и побелеете на младини. Тие, които спят само в една или две къщи, и то с кръвни роднини, или престарели хора, приемат техния вид много рано, а оние, които свободно живеят и обичат, без да превръщат физическата връзка в самоцел, остават стотици години млади. Може и без нея, особено сега. Е живо геройство и доблест да се самолишаваш от този извор на живот, за да не попаднеш в семейно или друго вампирическо робство, за да не създаваш невинни заложници. Щом като си развит хармонично, ти си един ученик, светия. Характерът ти е приятен и излъчваш бодрост и сила. Не си сгърчен от пост и самоизтезание, нито пък си затластял, пак от същата липса на излъз на енергиите. Сега тия природни бедствия можеха и да не станат, ако връзките между молекулите бяха останали еластични. Ала вие черпите много енергия от земята, от кръвта на избитите животни, от отсечените дървета и ожънатите ниви, от косените ливади, от природните богатства. Всичкото й отива да се разхищава природната енергия в полови и гастрономически ексцесии. И тук раждате не само деца, но раждате предимно вампири и ларви от помятанията и разните методи против зачатия, а това прави молекулните връзки чупливи и бедствията не закъсняват. Когато говоря за относителна свобода на физическата връзка между мъжа и жената, аз нямам предвид съвременната паплач, която яде кръв, за да се пренасища с оргазми. Всичко това е престъпно и води до познатите следствия. Аз имам предвид уния редки изключения, в които свещеното съпружество пред Бога и природата не ограничава броя на ражданията по никакъв начин, а оставя природата сама да решава дали да се стигне до забременяване или не. При такива двойки свещеното духовно начало, братската обич, отвореността към колектива, води до такива мощни космически преживявания, че природната нужда от физически контакти се разредява във времето и престава да прилича на хищническа схватка. Ако вие се отдавахте само на същества с космически произход, щяха да се раждат други деца и нямаше да има тия войни, бедствия и болести. Като дойде третият, а после и още двама трети поне, последствията ще се омекотят, но за сега всичко върви по тъжния сценарий.